Добър вечер. Започват Опорни хора. Вижте какво сме ви приготвили с продуцентът Таня Харизанова. Говорят бившият министър на енергетиката и икономиката Румен Овчаров. Да очакваме ли скок на цената на тока и за битовите потребители? И още бившият директор на Александровска професор Борис Богов. Ще даде ли резултат въвеждането на зеления сертификат? А на финала държавата компенсира бизнеса с 110 лева за мегават час. Работещо ли е решението? Коментар от заместник-председателят на БТПП Красимир Дачев. Минутите на Опорни хора продължават. Казвам здравейте и добре дошли на Румен Овчаров. Благодаря ви, че сте гост на Опорни хора. Здравейте, на вас и на зрителите. Господин Овчаров, започваме с цената на тока и решението на държавата. 110 лева компенсация за бизнеса. Адекватно ли е, работещо ли е това решение? То първо не е само за бизнеса. Тук говорим за всички небитови потребители. Това е важно уточнение. Това е много важно уточнение, защото... Нали, бизнес, дружествата в България са над 400 хиляди, а тук става дума за 650-660 хиляди абоната. Голяма част от тях въобще не са бизнес структури. Болници, училища. Болници, училища, детски градини, въобще неща, които, т.е. заведения, които трудно бихме могли да очакваме, че ще правят бизнес, особено пък на енергийната борса. Защо правителството на ГЕРБ реши в началото на юли да ги изхвърли на борсата, е въпрос, на който те трябва да ви отговорят. Моя отговор е простичък. Те се опитват да създадат някаква видимост за ликвидност на тая борса. Ликвидност се създава, когато има повече купувачи и по-големи количества се продават на нея. И за това сега дайте да изхвърлим тия... И сега се чуда как да си платят сметките за ток. Онзи ден професор Горнев каза хиляди левове и не сме ги платили и не знаем как. Ами не знаят. Какъв, как, колко трябва да бъдеш интелигентен, за да схванеш, че една болница не може да бъде търговец на електроенергия. Не може да отиде да търгува на борсата. Значи тя трябва да търси някакво междинно звено. В крайна сметка, аз много пъти се го говоря, целият този процес на псевдолиберализация в България е създаване на допълнителни звена, които печелят за сметка на потребителите и на производителите. Сега тези 110 накъсвайки, лева... Накъсвайки веригата за доставка. Да, тук става просто за училища, детски градини, НПО-та и така нататък. Сега тези 110 лева откъде ще бъдат взети? От печалбата на АЕЦ Козлодуй. Да. Това е достатъчно така ясно. Това а е възможно печал... ли да излезе на минус, господин Овчаров, АЕЦ Козлодуй? Не, няма да, може да излезе, няма да излезе на минус. АЕЦ Козлодуй продава доста добре, на доста високи цени, така че печалбата и сигурно ще бъде по-високо от тези 450 милиона, които ще бъдат взети, но те са само за 2 месеца. Ето това е въпросът. Въпросът е, че никой не очаква кризата да завърши в края на годината. Тя ще продължи и следващата година. И аз вече няколко пъти задавам въпроса. Добре, АЕЦ Козлодуй има печалба. Има свръхпечалба. Просто защото конюнктурата е такава, тя продава на значително по-високи маржове, отколкото продаваше преди. От 50 лева. Да. Въпросът е обаче, че има и още много дружества, които не са държавни и които също продават с огромни маржове. Но някак си ние вървим по линията на най-малкото съпротивление. Дайте да се вземем държавното, защото то така или иначе е държавно. Държавата ще ги вземе тези пари като дивиденд в началото на следващата година. Айде не всичките, ще оставя и част в АЕЦ Козлодуй. Добре, но какво говорим с свръхпечалбите на другите дружества? Това беше следващия ми въпрос. Знаете, когато се постави тази тема на масата, другите дружества, собствениците, ореваха света, казано метафорично. Да, значи аз съм много впечатлен от нашия бизнес. Когато цените на електроенергията са много ниски, никой не казва, бе, ние сега правим тук ни свръхпечалби, дайте да ги споделим с обществото. Когато цените обаче са много високи, тогава държавата непременно трябва да ги компенсира. Да, добре, държавата ще ги компенсира, защото те са български бизнес. Ама когато сега едни производители на електроенергия произвеждат тип на някаква цена, която не се е променила, а продават на двойно по-висока, тройно по-висока. Тройно, че четворно на моменти. Е, добре, тази свръхпечалба, примерно американските централи, на тях им е заложена печалба около 15% по договорите. И държавата плаща емисии, купува на високи цени само и само, за да поддържа този марж, 15%. Добре, но те сега продават и печалбата им вече не е 15, ами 40-50.
Е, добре, от тези 50% свръхпечалба, едни 10% не могат ли да бъдат взети и да бъдат вкарани в фонд енергийна сигурност или нещо от този род? А защо не се прави? Ами защо? Когато трябва... говорим конкретно за 1 и 3. Въпросът е, те не са само те. Добре, останалите, да погледнем така наречените американски производители, големи също печалят, включително и големите ВЕИ паркове. Да, нали? Ви казахте веднага, когато тази идея я чухме от Министерски съвет, тя се стопи в рамките на часове. За това първата причина е, че за това трябва закон. Закон сега в момента не може да... Няма парламент. Няма как да се случи. Но въпросът е, че това може да се подготви, те могат да бъдат предупредени, да знаят, че това ще се случи. И не виждам никаква причина да не го направим. Още повече, че кризата ще продължи, нуждата от компенсации и на бизнес, и на бита ще продължат. Ние сега не говорим за битовите потребители, защото така или иначе цените са регулирани до края на годината. А после? Но след началото на новата година, тогава какво ще направим с битовите потребители? Техните цени... Мислите ли, че някой тук ще си позволи не. Да ги повиши? Не, защото властта ще падне, ако изобщо има такава. Аз не искам да си мисля какво ще се случи, ако бяха извадили и битовите потребители, както бяха планирали преди една година, на свободния пазар. И сега всичките ние трябваше да ходим да тичаме напред-назад, да се чудим какво да правим с търговци на електроенергия, доставчици от последна инстанция и всичките тези неща, които се случват на небитовите потребители. Не знам кой беше това правителство, което щеше да издържи на подобен Няма такова нация. Правителство. Знаете, по този начин пада правителство и сме го виждали в българската история. За това си мисля, че трябва да сме готови с промени в законодателството, така че част от свръхпечалбите, в крайна сметка Испания го направи. Всички потребители, производители на електроенергия над 10 мегавата, внасят определен процент в специален фонд, от който се правят компенсации. Тук ни е страх да ги питаме. Нали така? Когато говорим за интереси... Ами не виждам какво толкова има да ни е страх. А интереси? Корупция? Ами, сега не мисля, че точно пък тези дружества са най-корумпиращите. Макар, че някои от производителите са, меко казано така, с съмнителна честност. Когато заговорихме с вас за 1 и 3, за така наречените американски централи, трябваше ли тези договори да бъдат прекратени? Защото имахме такава заявка не в едно и две правителства. Ето, има и позиция на Европейската комисия по този въпрос. За държавни помощи и така нататък. Другият въпрос е, че, примерно, другия вариант, по който тези свръхпечалби могат да бъдат, как да кажа, използвани като аргумент, е, да, добре, нали, ние сме ви гарантирали за 15 годишен период изкупуване на електроенергията, печалба 15, добре, ма вие сега печалите двойно повече, тройно повече. Но никой не ви пипа тази печалба. Да, и никой не ви пипа печалбата. Ако не искате да ви я вземем, тогава дайте да съкратим продължителността на договорите. Няма да бъдат от 2025-2026 година, ами ще приключат до година, да кажа. А колко щеше да ни бъде неустойката, ако ги бяхме прекратили 20-та година? Не мога да си сломя. Защото някои специалисти казват, тя ще е повече от неустойката, печалбата. С клаузите, това, което си спомням, когато съм ги гледал, клаузите от договора, неустойките са изключително сериозни. И то за това и никой не тръгва по тая линия. Как гореш картоф. Просто няма смисъл. Вредно е. Господин Овчаров, за битовите потребители, защото хората, които ни гледат, от това се вълнуват. От януари месец, вашата прогноза, ще бъдат увеличени сметките за ток или това, което казахте, никоя власт няма да си го позволи? Сега, реално, ако трябва да преценя нещата, според мен някакво увеличение би трябвало да има. И то увеличението идва преди всичко от поскъпването на електроенергията, което ползват разпределителните дружества и другите доставчици за собствени нужди. Защото тази електроенергия се купува на свободния пазар и тя сами знаете какво се случи с нея, колко пъти се повиши. Така че ако това се калкулира, то евентуално би могло да има някакво увеличение. В крайна сметка комисията обаче е в правото си да направи така микса на количествата за битовия пазар, че да минимизира този ефект. И аз си мисля, че тя ще се постарае в тази посока. Още повече, че нито цената на вятъра се е повишила, нито цената на слънцето се е повишила, нито цената на ядреното гориво се е повишила, нито цената на въглищата се е повишила, нито цената на водата в язовирите се е повишила. Така че от тези основни източници на енергия, които ние ползваме в България,
на практика няма причина, поради която да има увеличение на електроенергията за битовите потребители. Единствената причина е тази, за която е говорено. Тя не би трябвало да доведе до такива грандиозни промени. В момента в Европа е проблем цената на тока. Юли-август месец беше само за България. Какво е решението? Заради цената на газа ли? Не сте съвсем коректни. Бяхме с най-високата цена юли месец. Значи, проблемът тръгна от пролета на тази година. Тогава, когато газовите дружества в Европа, на края на отоплителния сезон, зимата беше доста по-продължителна и по-студена, бяха изправени пред дилема. Какво да направят? Да купуват нови доставки на газ или да използват до край хранилищата си? Те решиха да хеджират риска, т.е. да го отложат в някакво бъдеще. Решиха да си изпразнат хранилищата, в които бяха нагнетили доста по-евтин газ миналата година. Той беше с много ниска цена. Разчитайки, че като дойде април, май, цената ще падне на природния газ и те тогава ще могат да ги запълнат. Добре, но точно тогава започна бума по възстановяването в Китай. Цените на природния газ в Азия се повишиха повече от 3 пъти. И всичките тези доставки на природен газ, на които разчиташе Европа, на втечнен природен газ и от Съединените щати, и от Катар, и от Алжир, изведнъж корабите завиха и тръгнаха към Азия. И Европа остана с празни хранилища и с скъп природен газ. Когато лятото, юли месец, изведнъж се оказа, че вятъра, Германия има над 60 000 мегавата инсталирани вятърни мощности. Главно офшорни, такива в море, Северно море. Вятъра спря и цялата енергийна мощност на Германия се оказа, че от тия 60 000 мегавата работят само 1000. Като казвам 60 000, за да си представят нашите зрители за какво става дума, АЕЦ Козлодуй е 2000 мегавата. Тоест, вятърните мощности на Германия са 30 пъти повече. Но от тях работиха 1000. И то само 4 часа на ден. И Германия още юли месец се оказа в тежка електроенергийна криза. И тогава започна бума в цената на електроенергията в цяла Европа. България, тъй като България е основният източник, който покрива дефицита в региона, тогава Марица изток 2 не работеше. Имаше няколко блока, които се закъсняха с пускането, ремонтират. Закъсняха с пускането им и тогава скочиха цените на електроенергията. Защото тогава бизнеса каза, определени хора се облагодетелстват, искаме оставки. Помните ли юли помним, месец? Помним, да, защото закъсня пускането на блоковете в ТЕЦ Марица изток 2. Да, пуснаха се блоковете. Държавата, между другото, още тогава пое разноските по тези пускове, защото ТЕЦ Марица изток 2 работи на много голяма загуба. Ама сега работи за да печалба, господин Овчаров. Така, тъй като държавата плаща и емисиите на тази централа, защото тя няма възможност да си ги плати сама, плаща емисиите и на американските централи. Натоварихме въглишните централи и стана така, че в България електроенергията беше една от най-ниските в Европа. Това беше септември месец. Около 200 лева на и тогава бизнесът мълчеше, помните. Да. Не, той бизнесът нямаше и защо да говори, защото цената беше една от най-низките. Но проблема в Германия продължи. Там вятър продължаваше да няма. Те трябваше да си пуснат въглишните централи, защото и газ нямаха. Пуснаха въглишните централи, за да си покрият потреблението. Цените и на въглищата скочиха от 90 до 200 евро за долара за тон. И си образувахме една перфектна буря сами за себе си, защото аз го казвам много пъти. Не може с палиативни неустойчиви мерки да се търсят дългосрочни стратегически решения. А Европа заложи само на възобновяеми източници. И когато се оказа в един момент, че тези възобновяеми източници просто не работят, то ние изпаднахме в ситуацията, в която се намираме. Ама сега сети за ядрената енергетика. Ами ще се сетим. Всеки се сеща. Защото ако имахме Белене, в момента, нали, сега нямаше да обсъждаме с вас цените на електроенергията. Защото някой ще каже, какво щяхме да я правим тая електроенергия? Ама, господин Овчаров, от новите управляващи, които евентуално ще дойдат, никой не иска Белене. Не съм чул чак толкова да не иска. Казват, че няма да е рентабилно, че тези ректори щяли да бъдат взети от площадката, да отидат на площадката на АЕЦ Козлодуй. Това възможно ли е? Това по принцип е възможно.
Само, че не мога да разбера аргумента. И то ги слушаме ни псевдоексперти, които никога нищо не са казвали и не са знаели за ядрена енергетика. Видите ли, площадката в Белене била лоша, защото имало някакви изисквания от Фукушима. Сеизмична активност. Не, сеизмичната активност е нещо, което е изследвано, изследвано, проучвано. За това се говори. Тези, които са противници, това е първото нещо, което казват в студията. Те цитират някакъв псевдодоклад, който в последствие е опроверген. Не само опроверген, той го няма и написан, но доклада на БАН от 1991 година ясно и категорично казва, няма никакъв проблем в изграждането на атомна електроцентрала на тази площадка. Между другото, тази площадка е, нямате представа как е подготвена. Там е 28 метра възглавница създадена специално за да бъдат минимизирани каквито и да било сеизмични активности. Проблема в Фукушима не беше от сеизмиката. Беше ли цунами там проблема? От вълните? Цунами не беше ли това проблема? Там цунамито предизвика проблем. Сега, ако някой ще ми обясни, че в Дунава очакваме цунамита с мащабите и размера в Фукушима, айде да не се занимаваме с... Господин Овчаров, от Геолов, приоритетен проект, след това COVID-а го уби, казвам го с ирония, толкова години, над 35, Белене е горещия картоф. И тук става въпрос за геополитически проект, очевидно. Ето, това е на всички ясно. Той беше спрян. Аз искам да припомня, понеже слушах един от кандидат-президентите онен да се изказва, че нямало инвеститори за Белене, затова той не бил ефективен проект. Искам нали ги чакахме? Имало 3-4 пъти, но не разбрахме кои са. Не, напротив. Значи, 2006 година, когато стартирахме проект, имаше опашка в НЕК от желаящи да се включат в него. И тези желаещи бяха най-големите енергийни дружества в Европа. Е.ОН, РВЕ, Електрисите Едио Франс, НЛ. Вече може и да объркам някоя. И всяка от тях кандидатстваше с, как да кажа, с предложение да даде пари, за да се включи. Спечели РВЕ. Една от най-големите германски компании енергийна, като предложи, ако не ме лъжи паметта, 500 милиона евро, 500 милиона, за да влезе в проекта. 2006 година. 2007-2008 се проведе конкурса, РВ предложи 500 милиона евро, за да влезе в проекта, чийто мажоритарен собственик беше българската държава чрез Националната електрическа компания. И те идваха, защото имаше стабилна позиция на българската държава в подкрепа на проекта. Проекта беше най-евтиния проект. 4 милиарда за 2000 мегавата. Просто няма в света, няма такъв проект. И всички бяха оценили неговите плюсове. Е, като започнаха тук врътките на Бойко Борисов, ту е дьол, ту е стратегия, ту го спираме, ту го пускаме, се докарахме до тук. И на финала на нашия разговор, виждате ли някой от политиците, които ще влязат в следващия парламент, за който Белене да бъде приоритетен проект? Тук не питам за БСП, разбира се. За мен е важно атомната енергетика да бъде приоритетен проект. Аз вече го казах, за мен е изключително важен знак, който за пръв път се случи през тази година. Миналата, по-скоро по това време. Американски посланник или представител на американската администрация да подкрепи изграждането на руски проект в България. И то руски ядрен проект. Сега, защо госпожа посланничката смята, че една технология е приемлива в Козлодуй, а не е приемлива в Белене, сигурно тя си знае. Моя отговор е простичък, защото те явно си представят, че като построим 7-ми блок в Козлодуй, 8-мия блок няма да го правим с руски реактори, ми ще си слагаме тези модулни реактори, които някой някъде си измислил, че трябва да бъдат следващата стъпка. Говори се за малки модулни реактори. И да, но това е голяма глупост. И ще ви кажа защо. Финални думи. Малките модулни реактори имат смисъл, когато могат да бъдат използвани за покриване на регионални нужди в някакви отдалечени региони. В съвременната терористична обстановка в страната и в света, представете ли си как на всяко село му слагаме по едно ядрено реакторче, т.е. бомбичка с закъснител, и за да снабди едно село или един регион с електроенергия. Това е доста измислена теза. Благодаря ви за този разговор. Да не се окаже, че ще си внасяме скъп ток след време и до нови срещи. Добре, Румен Овчаров. Тази тема е интересна наистина, но друг път ще е въпрос. Следващия път ви очакваме тук. Румен Овчаров пред Опорни хора. Разделяме се за кратко. Останете с нас и след рекламите.